Ден 6. Днес имаме кофички. Между другото, вчера ме болят краката. Сега съм се подготвил с ръкавици, защото днес валя сняг, имаше снежна буря, което беше крейзи. Но да, не искам ръцете ми да замръзват, така че ще използвам тия. Окей, let's go! Буквално капките, които са на властта, също бъде да лиза. Са буквално тук по ръкавиците ми останал лед. Че да. Това прилича на капки, обаче е лед. Ето тук едно парченце. Чакай, къде? Къде ми е? Ръкавицата, ето е. Ето това. Крейзи. В момента се случва нещо парти от среща. Е там някъде. Има яко музика и подобни неща. Ние продължаваме. Кофичките са ми така най-любимото упражнение. Нищо, още само 25. Ден 6 завършен. Ще се видим утре.